Бяло, бяло, бяло. Някой идва в четири, а някои гълъби са бели, също като снега. И те не се познават. Това го пееше едно момченце под прозореца ми, току-що. Представиха ме като университетски преподавател. Смърт в университета. Аз съм звезда в селския театър на село Дъръдъре. Изяждам лаврите си в талешко варено. Отлагам бенефиса си, броя мухите. Фалшиво мънкам лебедова песен. Играя френското грозде, пътешествие без куфар на Стратиев. А винаги мечтаях да играя кружата Рагаца. На края на пиесата Рагаца вече е стара круша. Освиркана от младата крушка Памела. Не знам какво ме прихвана, че отворих библията на трупа на агент Ананас, председателят на АПК-то, и произнесох беседа за секса. Апостол Павел казва, че телата ни са храм Господен. Всички ние сме ходещи църкви, построени от протеини. Красотата ни е неземна. Страстта ни към Божията красота се нарича секс. Последно правих секс в главата си с една студентка от първи курс преди 6 години във Фейсбук. Храмът ми запустя в тъга като старчески дом. Джамията на склона протяжно пеят мюезини. Пророкът Мухамед е казал, че който спаси човек, спасил е цялото човечество. А който убие човек, е убил всички хора. След чаша починиш, парализата е неизбежна. Устните ми все още са в течността на горчивата чаша и се колебая дали да се отворят. Убил ли е всички азове този, който посегне на себе си? Подписах хонорара за магистърска програма в кабинета на великия магистър. Извадих острието на химикалката и го забих в сърцето си. Изпратих любовта си в чужбина. Сега потомците ми ще живеят уникално. Вино потече от лаптопа ми по сцената. Виждам Сократ и Платон да аплодират прави в публиката, а аз съм уни убит.